Сменяте обзавеждането си или се новообзавеждате. Нуждаете се от монтаж, демонтаж или ремонт на мебели и аксесуари, дребни дърводелски услуги. Имате стари мебели за изхвърляне, премествате се и ви трябва транспортни и хамалски услуги, помещения за складиране. Искате услуга на определена дата и час, включително в събота или неделя. И разбира се, искате за всичко да се погрижи една фирма. Ние от Конструк сме на среща вече повече от 10 години. Специализирани сме в монтажа и преместването на мебели от IKEA, Айко, Номакс, Мебели Виденов, Мебелмак, Хоп Мебели, М-Дизайн, като монтираме нови и стари мебели от всички. Очаквайте от нас работа с професионална техника от доказани специалисти. Бързи срокове за изпълнение, дори и до 24 часа. Онлайн оферти и безплатни огледи. Коректност в отношение към вас. И разбира се, всичко това на разумни цени. Научете повече за Конструкт на Facebook страницата или сайта. Свържете се с нас.